Следва рубриката ни «Моят живот» и днес ще си говорим за медитацията. Как тя ни помага да успокоим ума, защо визуализацията е толкова важна и има ли въобще правила в тези дейности духовни. По темата ще си говорим с специалиста по йога и хранене Яна Данаилова. Яна, здравей, добре дошла. Здравей, благодаря. Медитацията е една много широка тема. Не знам доколко ще ни стигне времето, но ако трябва да начертаеш някакви общи правила за правене на медитация, въобще за какво тя допринася в нашия живот, какво ще ни кажеш? Ами, нека да започнем оттам, да разбулим малко мистерията около медитацията. Някои хора считат, че медитацията е някаква върховна форма, висше владение на свръхестествени умения, в които хора, обучени специални или йоги, могат да се откъснат от реалния свят и да се слеят с висшия разум. Да, това в известна степен наистина е така. Но това не пречи на всеки един обикновен човек да се възползва от наистина ползите на медитацията за неговото здраве, за неговия живот и за неговото лично щастие. Защото какво в най-общи и най-просто казано представлява медитацията? Медитацията представлява едно успокоение на ума. Това е един момент, в който ние се връщаме към нашето изначало. Примерно, когато бебето е в утробата на майката, то 9 месеца медитира. То не прави абсолютно нищо. Не мисли за нищо. Не мисли, няма проблеми, храната му идва директно, дори не е принудено да дъвчи. Не му е студено, не му е топло. То е в абсолютна нирвана. В смисъл, то е в абсолютен покой. И именно този покой можем да постигнем чрез редовни ежедневни практики, когато просто ние за миг, за няколко минути вече, в зависимост от това колко сме напреднали, можем да се опитаме да успокоим ума и да изключим всички мисли от тревоги и проблеми от съзнанието си. Защото само замисли се, умът е една нон-стоп работеща машина. Дори когато спим, ние сънуваме. Тоест, ние непрестанно мислим. Постоянно планираме утре, в други ден, вчера, проблеми, задачи. През нон-стоп нашето съзнание е ангажирано с хиляди. И това ни обременява. Именно. Ако не ни тежеше, всичко е наред. Но в един момент се оказва, че всички тези мисли, които минават през главата ни, ужасно много ни натоварват. Да, и стресът, знаеш, отключва редица така сериозни заболявания. И именно ключът към здравето, освен правилното хранене, освен двигателната активност, е и бистрия, спокоен ум. Тоест, чрез медитация ние можем да успокоим съзнанието си, да се откъснем от проблемите си и да потърсим себе си, да потърсим това състояние на мир, хармония, баланс и щастие. И колкото повече успокояваме ума, толкова по-спокойни ние ставаме и в реакциите си към нещата, които ни се случват. Всъщност ние осъзнаваме, че щастието идва отвътре, от нас самите. То не е свързано с външно обстоятелство, външен човек. Не можем да търсим отвънка изворите на нашето щастие. Те са вътре в сърцето ни, в душата ни. Но трябва да сме спокойни, хармонизирани и балансирани, за да можем да отключим това щастие и да чувстваме това състояние на блаженство и спокойствие постоянно. Да, естествено, много е трудно, когато отвсякъде сме положени на стрес, напрежение, отговорности, да, фактори в живота ни, но пък всичко е въпрос и на самоконтрол. Искам да ти кажа, че на мен това ми е най-трудното нещо от йога. В момента, в който дойде време за медитация, успокояване на ума и трябва да не мислиш за нищо. То всъщност, имам чувство, че когато си кажа не мисли за нищо, започва едно връхлитане на мисли от всякъде. Как се контролира на това нещо? Това е техника и въпрос на практика. Всъщност в йога наистина най-трудната поза е шавасана. Това е позата, в която трябва да легнем на пода, да се отпуснем абсолютно с длани гледащи нагоре, крака леко раздалечени и да не мислим за нищо. Това е най-трудната поза. Също така, в йога се вярва, че човек е освоил дадена асана, т.е. дадена физическа поза, в момента, в който може да я заеме за 2 часа. Т.е. за да освоим шавасана, ние трябва да 2 часа да можем да седим, да лежим абсолютно без неподвижно. Без да усещаме никакво физическо напрежение, предполагам. Да, и без да мислим за нищо, което е по-трудно. Е, това вече тотално съм изгубена. Да, но всичко е въпрос на техника. Затова в помощ на медитацията има различни техники за концентрация, които ни помагат малко или много ние да се абстрахираме от
реалния си живот, от проблемите си, от грижите си и да се концентрираме в настоящия момент, тук и сега и само върху усещанията на тялото си, да се обърнем и да се опитаме да почувстваме собствените вибрации и енергия. Най-лесната, примерно, такава техника е дишането. Когато ние се концентрираме върху собственото си дишане. Тоест, ако мислим как вдишваме и издишваме. Да, затваряме очи и се концентрираме върху върха на носа си и усещаме как хладния въздух нахлува в ноздрите ни, изпълва тялото ни с кислород, гърдите, корема, усещаме как корема се издува. Много важно да дишаме корема. Ние забързани в ежедневието си забравяме да дишаме правилно, дишаме повърхностно, само тук с гърдите, изобщо не използваме капацитета на белия си дроб, а това е изключително вредно за нас, защото всъщност кислорода е нашата гаранция за здраве. Когато среждаме тялото си с кислород, трябва ни аеробна среда, за да бъдем здрави, а ние дишаме очестено, да. Да, но не и дълбоко. Трябва да се научим да ни стане навик да вдишваме дълбоко, да изпълваме тялото си същество с кислород и енергия, с прана. Да, именно в медитацията ние се концентрираме върху този процес на дишане. Той е абсолютно естествен процес и по време на релаксация или медитация ние не следва да се опитваме да го контролираме или да променяме неговата динамика. Ми напротив, просто трябва да го следим. И когато наистина се концентрираме върху дихателните движения, ние малко или много ангажираме съзнанието си, да, с това и не мислим за друго. Да. Естествено, мисли веднага преминават през съзнанието си, но ние трябва да се научим да ги изключваме. Защото точно в този момент ние правим само това. Ние си почиваме. Даваме покой на съзнанието си. Друг вариант, който така също е често използван, е броенето. Броенето. Тогава има шанс да заспим. Някои хора го практикуват вечер при лягане, да, преди заспиване. Да, така е, но всъщност медитацията е будно състояние. Ние не трябва да допускаме да заспиваме. Ако заспиваме, значи се нуждаем от още практика. Така. Трябва да сме абсолютно не будно състояние. Не трябва да ни спива медитацията. Не. Трябва да сме съзнателни, но абсолютно да сме изключили всички мисли. Да, трябва да сме в абсолютно. Е много сложно, ми се струва. Не е толкова сложно. Много е приятно. Например, 20 минути медитация се равнява пълен покой, се равняват на 4 часа сън. Така че пести и време отгоре на всичко тази медитация. Да, наистина ни изрежда и с енергия. Ползите за здравето са неимоверни, ползите за нашия ум, за хармонията и баланса на съзнанието ни са наистина несравними. А как броим? Важна ли е? Да, броим отзад напред. Това е така. От колко започваме? Можем да изберем. Няма някакви правила. Това е, аз пак казвам, за да може медитацията да се прилага от всеки един човек, той трябва да открие своя собствен начин. Примерно в началото може да брои от някакво малко число 21. Вдишва 21, издишва 21. Това си го казваме на ум, не го казваме на глас. Вдишването и издишването е една бройка. Едно, да, и си ги повтаряме. Вдишване 21, издишване 21. После след това вдишваме 20. Издишваме 20. Всъщност концентрацията върху дихателния процес и върху обратното броене ни помага ние наистина да се абстрахираме от света около нас. Ако сбъркаме, трябва да започнем от начало 21. И само така, не казваме. Да, и така докато стигнем до 1. И всъщност без да усетим, ние постепенно ще овладеем техниките на овладяване на ума и на съзнанието. И постепенно ще станем по-спокойни, защото всъщност идеята на медитацията е ние да се успокоим, да се балансираме. А какво ни носи спокойствието? Спокойствието ни носи мир, спокойствието ни носи здраве. Защото всички негативни емоции, гняв, злоба, агресия, те ни разболяват. Ние трябва да овладеем собственото си тяло и да го възпрепятстваме, да не му позволяваме то да респондира на идващите от външния свят негативни влияния. Защото всъщност те се мултиплицират, когато някой ни измами. Ние какво изпитваме? Нагодование, озлобление и всъщност ние влизаме в спиралата на негативните отношения, на негативните емоции. А това е вредно за нас, това вреди на нас. Ако някой човек се отнася некоректно с нас, той има проблем, не ние. Но ние реагирайки, вече проблема идва при нас. Позволяваме му реално да нахлуе в живота, да, ни, именно, да ни действа негативно. И ако всички хора се стараят да чрез медитация или чрез контрол на самосъзнанието си да бъдат по-спокойни, по-добри, по-добронамерени, всъщност общуването ще мине на едно съвсем друго ниво.
Защото това, което не искаме да ни правят на нас, ние това не трябва да причиняваме. Тоест човек трябва да бъде воден от същността си, от душата си, от сърцето си, от любовта, която е иманентно му е присъща. Ние още с раждането си купнеем за любов и за обича и за грижа. Защо ги губим някъде по пътя си? Защо се затваряме? Защо издигаме стени? Защо не допускаме да бъдем обичани? Защото нямаме доверие. Губим доверието си, след като сме измамени веднъж или втори път. Ние в крайна сметка влизаме в капана на отчуждението. Променен е света. Всичко това, което говориш, на мен ми звучи леко идеалистично, ако трябва да си призная, предвид днешния ни живот, днешните отношения, ритъма ни на работа, на ангажираност и всичко останало. Важно ли е медитацията да се превърне в ежедневна практика, в част от нас, за да можем наистина и всъщност колко често трябва да го правим, с каква продължителност, за да посетим позитивното му въздействие? За мен да. За мен винаги, за да се получи голямата промяна, тя трябва да тръгне от малкото. Не можем да очакваме светът да се промени от само себе си, обществото да се промени, да израсне, да стане духовно, осъзнато, добродетелите да станат така основни и основополагащи в общуването на хората като цяло, ако не се започне от един единствен човек. Знаеш, чувала си тази фраза: ако искаш промяната, погледни себе си в огледалото, трябва да започнеш от себе си, промяната идва от теб. И да, не трябва човек да бъде и максималист. Аз не казвам, че сега трябва да всеки един от нас да започне да медитира по 2 часа на ден, напротив, и 3 минути са достатъчни. Когато се усетиш изнервен, когато се усетиш, че имаш нужда просто да релаксираш, дори дишането, поеми дълбоко дъх и издишай така. В йога практиката така завършваме. Лягаме на пода и издишваме. Издишваме всичките си грижи и проблеми. Дишваме дълбоко и позволяваме с дъха те да напуснат тялото ни. И всъщност всичко започва от нас, от самите нас, отвътре, от промяната вътре в нас. Ако отделяме по няколко минути на ден, за да потърсим себе си, за да се балансираме, да се хармонизираме, да потърсим това спокойствие, това усещане за наслада, това усещане за безвремие, за безпроблемие. Естествено, че е имагинерно, така казано, като имаме предвид наистина ежедневието, в което сме принудени всички ние да живеем с всичките тези отговорности. Но знаете ли, светът е такъв, какъвто го възприемаме. Животът е 5% това, което ни се случва, и 95% това, как ние реагираме. И всичко е в главата ни. Нашите мисли се материализират. И това не го казвам аз, казали са го много-много мъдри хора преди мен. Просто аз съм един канал, в който мога да го споделя на хората, които искат да го чуят. Защото всичко е в главата ни и всичко е въпрос на самоконтрол. Кажи ми, освен това дълбоко вдишване и издишването на проблемите и всичко негативно от нас, има ли нещо друго специално, което след медитация трябва да направим, така че да излезем все пак от едно по-специфично състояние и да се върнем към реалността? Много е важно начинът, по който влизаме, да. За да можем да медитираме ефективно, трябва да си осигурим наистина спокойствие и комфорт. Трябва да ни е удобно. Някои хора предпочитат да медитират в легнало положение. Една от традиционните пози в йога е в поза лотос, в която сядаме с кръстосани крака, гърбата изправени, напълно отпускаме тялото. Независимо каква поза е и мястото, което ще изберем, ние трябва да сме необуспокоявани за известно време, т.е. трябва да има около нас тишина, мир. Може да има тиха музика? Може, ако не може. Зависи човек, индивидуален човек, какво предпочита. Но той наистина трябва да се чувства комфортно и сам със себе си. И как завършваме? Завършването на медитацията трябва внимателно да излезе от това състояние, медитативно състояние. Обикновено е свързано с леко раздвижване на крайниците, един вид връщане към реалността. Ако сме в легнало положение, хубаво да се протегнем, сякаш се събуждаме от сън, бавничко да се завъртим на една страна, много бавно да се изправим, т.е. да не се стреснем, да не излезем бързо от това състояние, защото може да предизвика някакво чувство на неудовлетвореност, дори на гняв, ако така сме прекъснати в този си процес на блаженство, замисли се. Ние се изведнъж се чувстваме наистина съвършено, абсолютно отпуснати, безметежни. Чувството е наистина уникално. Чувстваме се леки, светли, изпълнени с щастие, радост и светлина. Изведнъж трябва да излезем от това състояние. Е така стреснати. Не се препоръчва. Много бавно се излиза. Раздвижваме крайниците, протягаме се, бавно отваряме очи. В
йога има и други техники, които търкаме. Примерно дланите си, за да акумулираме енергия, поставяме ги на очите си, поглеждаме в тъмното, вдишваме, да за да въртим тази енергия обратно в тялото си. Не знам дали при мен се е получило смесване на две техники, но много често в, мислейки си, че прави медитация, всъщност знанието ми се пренася в нещо като визуализация. Има ли разлика? Какво е? Нормално ли е това? Част от медитацията може да бъде именно и визуализацията. Примерно някои водени медитации, когато ние сме в състояние на пълна отпуснатост, следваме гласа на модератор, който ни води. Всъщност може да направим мислена обиколка на тялото си, той да назовава една по една частите от нашето тяло и ние да ги отпускаме съзнателно, но без да се движи. Много е важно да няма никакво движение. Пълен покой. Тогава съзнанието ни наистина следва да се отпусне, да не мислим за нищо, да не правим движение, просто да следваме гласът на инструктиращия ни модератор в случая. Той също така може да ни призове да визуализираме дадени картини в съзнанието си. Трудно е плаш, в началото. Море, вълни, да, и спокойствие. Да, именно кръст, плаш, разбиващи се вълни, проливен дъжд, пустиня, пирамиди. Нормално ли е при това положение да се провокират различни емоции у нас? Да, естествено. Всъщност, това, което правим, ние наистина търсим себе си. Абстрахираме се от външния свят и отключваме. Отключваме сърцето си, отключваме душата си. Нормално е някои хора дори плачат. До такава степен емоционално въздейства това отпускане, това отключване на емоциите, това освобождаване от стреса, че те не могат да контролират всъщност тази си емоция, тя напира от тях отвътре и се изразява чрез плач. Защото всъщност в живота си ние постоянно се контролираме. Постоянно играем някаква роля. Ролята на добрия професионалист, ролята на добрата колежка, ролята на успешната майка, ролята на добрата съпруга. А кои сме ние всъщност? Къде е азът в цялото това нещо? Какво прави мен щастлива? Мен може да ме прави щастлива да тичам боса и да рисувам. А кога го правя? Нямам време. Много хубаво ми прозвуча всичко това, което каза. Взимам си поука. Надявам се и нашите зрители. Благодаря ти, Яна. И аз благодаря.